Васко Пантелеев Ешкенази, един от най-успешните и обичани съвремени български музиканти, световно признат цигулар. Обиколил многократно всички големи и малки сцени по света. Лауреат на международни конкурси. Концертмайстор на Кралския концерт Гебау Оркестър в Амстердам. На една сцена с изпълнители от ранга на Пласидо Доминго и Монсерат Кабайе. Винаги щастлив да се върне при своята публика в България. И аз винаги щастлива да го посрещам на кафе. Веско Пантелеев Ешкенази. Добре ни дошъл. Много се радвам. Yes. Много се радвам, наистина. За малко в България, но при нас. Благодаря ти, Веско. Да, заповядай. От кога си в почивка? От няколко дни. И още няколко. От няколко дни и за още няколко. И за още няколко вакансията ти почнала от Сърдиния, разбрах? В Сърдиния, да. Бяхме с Станислава заедно. Една прекрасна вакансия, наистина. Мечта вакансия. Къде която... бяхте? Къде обиколихте? Разбрах, че сте избрали по-диви места или напротив? И двете. Бяхме на Коста Смералда. Коста Смералда, това е наистина едно от най-хубавите места на острова. Но и така поразгледахме острова. Ходихме и архипелага, който е близо до Сърдиния, Ла Мадалена, с няколко различни малки острови. Да. Плажове, които могат да се стигат само от лодка, такива запазени острови, които да. Няма много човешка намеса. О, каква е водата, само гледам снимките. Да, това са. А тук е друго нещо, тук сте някъде на яхта. Да. Наистина прекрасно място и наистина много хубава почивка, която беше така чакана от нас. Прекрасно място, прекрасна храна, прекрасно вино с прекрасен човек до теб. Какво му трябва повече на човек? И за малко да оставиш цигулката, разбира се. За малко да оставя цигулката, много ми липсваше в началото. Чудех се какво става. Стига за това сериозно ли? Защото след малко има история, която показва това още в детството. Ти чакам да ми я разкажеш след мъничко. Много е силно. Аз пък си мисля, че имаш нужда понякога и така да ти правят нещо друго ръцете. Да, аз съм много благодарен всъщност на Станислава, защото тя ме накара. Тя ми каза, ти трябва да си починеш малко, без цигулка, без нищо, някъде далече. Браво. За да може. Тоест, тя е тази, която наистина го прави това и аз съм и много благодарен, защото иначе най-вероятно аз ще стоя цяла година с работата си, да. Въпреки, че сега почивката, която продължава тук, малко ще видиш в България хубави места, малко морето, но продължава и с работа. Да, аз започвам подготовка за следващия си сезон, защото свирането на цигулка специално, както може би много хора не знаят или пък знаят, е свързано с едни такива много финни рефлексии, които един път загубят ли се във времето, после много трудно се възстановяват обратно. За колко време се загубват? Ами след две седмици вече се усеща спад в това, две което... Две седмици? Да, достатъчно е. Да, за някои хора и по-малко. След две седмици аз вече усещам липсата на някои неща, а след месец вече е още по-назад. Тоест след това много по-бързо. Виж ли колко е добре, че гласът ти е инструмент, а не... Даже още е по-лошо, защото устарява повече. Да. Те са много фини рефлексии и свързаността с инструмента е много изключително различна и от други инструменти, според мен. Не знам, просто си фантастичен. С родния ми град е свързан част от пребиваването ти в България с Плевен. Какво там ще се случва? Значи, ние планираме три концерта през есента. На 20 септември сме в Плевен, с Плевенска филхармония. На 24-ти е в София, в зал България. И на 25-ти в Добрич. И ще свира точно годишни времена на Вивалди и Пиацола. Това е една смесица между Вивалди и тангото на Пиацола, което е изключително ефектна и аз много я харесвам. Така че това почвам да готвя за септември месец. И кога се прибираш в Холандия, която вече не знам дали не трябва да кажа родната ти Холандия? Втората ми родина, да. Ами аз вече съм там по-дълго време, отколкото съм живял в България, което наистина е факт в момента. Прибирам се август месец и започвам с концерт Гебау Оркестър. Работата си, където съм вече... Това е 20-ти сезон, ще започна с тях.
Времето си върви, но някак си като вчера е, когато започнах за първи път. Така че. Идват ли ти много българи на гости, които трябва да спасяваш, защото са минали през повече кофи шопове, отколкото могат да понесат? Ами не, напоследък ми идват на гости българи, приятели мои, които идват на концерти и ме изненадват в залата. И ми казват здравей, нали? И аз, да. Какво правиш тук? Ми купих си билет и дойдох да те чуя. Това са в последно време развитието, което на мен много ме радва, между другото това. Да, и мен ме радва. Заповядайте всички за на концерт в Амстердам. Да, сега, но почте те попитам и за другите, които не идват за концертите. Искаш ли сега да станем с теб, защото ще разказваш истории, но ще обикаляме студиото. Ага. Да, и сме решили да търсиш едни свитъци. Ей, колеги, можехме поне на нотни листи да напишем те, но сега се сещам, да. Добре. Нищо, ставай. Следващия път. Добре. Гледай сега. Това е студиото, ни карта на студиото. Това така. Са ни свитъци, които ще те заведат към историята, която очакваме да ни разкажеш. Това е видео, стената пред която сме. Тук някъде близо има един от свитъците. Затова, ако искаш да започнем от него, иначе натам ще ти казвам после другите места. Добре, не знам, но... Там е студено. Затопля се. Аха. Виж, ще лесничко го измислихме. Притеснително, по-притеснително от свиране. Добре. Така. Да не си смени от цигулката. Знам тази, която последно идва с нея при нас. Аз съм с Гварнери Дел Джезо, една друга цигулка, която още по-хубава от тази, която имах тогава. Така ли? Да, в момента. Добре, защо трябва да се сменя? Не свикваш ли, не е ли твоя? Ти тогава ми каза много хубави неща, си спомням за цигулката си. Да, беше прекрасна. Просто са на... Тъй като всичко се развива в този свят. И ние всички търсим нещо още по-хубаво. Това е неминуемо. Се намери този инструмент, който е с невероятна история. И е правен в златния период на Гварнери. И се свира вече от 2 години на него. Което, о, тихо. Как я пренасиш? Не я пренасям. Няма да кажа. Добре, понеже се развиват нещата, като се появи такава, която сама свири, ми кажи. Искам такава някаква, аз само да стоя. Ще ме научиш как да стоя, разбира се. Може би ще е хубаво и за мен това в един момент. Да. Какво имаме тук? Наполовина японец. Да, ами... Добре. Да. От много години присъствам на японска сцена. Работя с оркестра на NHK, който е в Токио. Всеки сезон. А също така и с концерт Гибао посещаваме много често в Япония. И аз открих там нещо много, много интересно. Културата е много интересна. Хората са много близки до това, което аз си представям за това как човек трябва да се държи с друг човек. Да. И как трябва да работи, и как трябва да се отнасят хората един между друг. Как трябва да пазят чистота, как трябва да... Изобщо всичко да правят в този живот. За музиката няма да говорим, защото си говорихме преди мъничко точно с Юли, който също е пяла в Япония. Какво има отношението към музиката, въобще към изпълнителите? Това е ясно. Какво ти хареса извън това, извън това, колко ценят изкуството? И хареса ми точността им. Точността им и точността и в отношенията един с друг. Имаше една интересна история, когато е трябвало да... Разкажи преди. Тази история е много, много важна, защото това за мен беше първият момент, в който се сблъсках с друга култура, тяхната култура. Когато станах да настроявам оркестър за първи път, така. За когато бях там, станах да го настроявам, примерно, репетицията от 10 часа, 2 минути преди 10 часа, за да може да почне. Инспектор на оркестър дойде и ме, така с един жест, много мил, но настоятелен, ме помоли да седне и каза, майстор Шкенази, ние трябва да се настроим в 10 секунди преди 10. Тоест, нямаше никакъв шанс да е в друга. Аз много се шокирах. 2 минути преди това, не, 10 секунди. Дава се 10 секунди ла и в 10 часа диригентът се качва на сцената. Което аз така леко ме изстресира, защото разбрах... Това съм чувала за транспорта, нали, вече една секунда, две закъснени и други такива неща. Но това ме извинява. Всичко е до секундата. Аз се засмях, защото... Не го разбирах. След това и те се засмяха, защото разбраха каква е ситуацията. Но беше много интересно. Наистина всичко е до секундата, всичко се прави точно. Сега това някой път стресира.
И човек трябва да знае как да се справя с този стрес, защото всичко наистина трябва да се случи точно на момента. Няма никакъв лифт. Всички ли го очакват? Публиката очаква ли диригента точно в 10 да се качи на сцената или не? Няма такова и за концерти, нещо. И за концерти е така. И на концертите е така. Прави се всичко до секундата. Оркестър излиза по определен начин, по определен момент. Просто да. Се чуда как биха реагирали в Япония. Тук толкова поп-изпълнители, които идват, знаете, влизат с някакви безумни закъснения от час, да речем. Последно не се сещам кой беше, дали не беше Рики Мартин, все едно с огромно закъснение. Там ако се случи нещо такова, как го приема публиката? Как и възможно ли е да се случи? Така ще почнат да се притесняват много. Много ще се притесняват, да. Да. Храната харесва ли ти там? О, това ми е едно от любимите места също и в тази връзка с храната. Има ли нещо странно, което си опитвал и което не можеш да приемаш и до ден днешен? Или пък след това си започнал да приемаш? Има един вид, морски вид, който се казва, мисля, морски таралеж, който живее на дъното на океана. Да. Голям специалитет е в суши, се прави с ориз, който в първи момент, когато го опитах, толкова интензивният, тръпчив вкус, който в първи момент, като го опитах, си помислих, ами сега ще го преглътна ли това нещо? И няма да го преглътна. След това обаче някакси, като го опиташ втори, трети път, ти става като мания. Почваш да се пристрастяваш към това нещо, защото наистина много специфичен, много интересен вкус. Да. Кога си пак в Япония? Ноември месец. Добре, продължаваме. Значи първия го открихме. Да. Сега това са кухненските плотове. Това е масичката, на която седяхме с теб. Ти кажи накъде да тръгнем. Масичката. Добре, значи някъде около нея. Еми сега никъде търсим. На топло си, на много топло си. На много топло, да не е отдолу, да трябва да лягам. Не лягай, не. Но е топло, много, много топло. Добре. Дай ми ги да хвърли и ги направя, ей така, артистично. Справи се, добре. Давам. Ще го отвържем ли или ще го дърпаме? Дърпаме. Давай. Окей, хвърлям. Хвърли идеално, точно така. Не обичам да правя буклук иначе. Метрото в Лондон. Я да видим тази история с метрото. Ей, метрото в Лондон е... Колко време назад те връща? Много, много години. Ами това ми е от студентството на мене в Лондон. Това е 90-та година. Така, 90-та години. Година. Да, много назад. Години, да. Това ми беше едно от, как да кажа, и любимо място за прекарване, но и там, където си изкарвах и част от храната. Защо трябваше да се издържаш и беше... Трябваше да се издържам в Лондон. Имах малка стипендия, която ми стигаше за общо взето за наем и за малко за транспорт до училището и до стаята ми, където имах. И не оставаше много за друго. И трябваше да ходя с игулката. Какво свираше в метрото? Спомняш ли си? Аз си свирах програмата, която правех за уроците си. А ти си репетираше в същото време, за мен това беше... Аз по този начин си изграждах репертуара. Добре, как реагират хората като такъв все пак голям музикант? Така... Ти тогава не си бил, но все едно, добър, със сигурност много още тогава и с този репертуар. Как реагират в метрото? Аз имах една станция, която съм забравил вече името, която имаше много дълъг тунел, по който се ходеше към влаковете. Ага. И когато идваха хората, още много далече можеха да чуят. И ми даваше така около почти минута време да чуят за какво става. И те ми слагаха много, много стотинки. Аз наистина трябва да кажа, че изкарвах доста добри пари в метрото. И живееше си, по колко часа откарваше с метрото? Проект път си замислям, какво ли да правя в края на живота си, може би пък да отида пак в Лондон на метрото. Не, просто замислям дали там хората, които минават, могат да оценят един такъв музикант, защото и тук съм виждала... Да. Твои, не знам, колеги ли да кажа, хора с цигулка, които са научили 2-3 неща и... Аз свирих Бах. Аз свирих Бах, Моцарт, Вивалди, Чайковски. Изобщо такива неща, които си учех тогава и изключително. Така, и даже някои от тях казваха благодаря, когато ми слагаха сутинките.
експеримент. Стинг беше направил, дигизиран с шапка, но нямаше твой, не е имал твой успех. Ама скоро показвахме, Анди, за кой показвахме скоро музиканти, които бяха в метрото, мисля, че в обаче да, в Штатите. Да, с Майли Сайрес и с... Майли Сайрес, точно така, Джими, които дегизирани само пак и свалят накрая, нали? Те си правят шоу. Да, да, и с... да, но предполагам... Имаш хора, ли по това време? Чувал ли си твои колеги добри, които свират там или не? Аз съм чувал за такива експерименти, които се правят и в повечето случаи не ги познават. Не ги познават, това е тъжно. Защото това са, за тях те плащат много пари, за да влязат в залата за билет. Да. А навънка, когато го чуят... Като не е мястото, като не е мястото, което се като очаква, не е статуса, който отиват, тогава някакси като че ли това не е толкова. Хвали го това и да търсим друг свитък. Добре. Виж сега, един е свързан с кухненските плотове, там зад тях някъде. Там ще е по-трудно, така ли? Еми не знам, трябва да е по-трудновеско, но е сега, зад тях, дори, така че ето виж, улеснявам те максимално. А пък колеги, този път сте сложи. Не е тук, студено. Нещо шкафове? Не, студено. Да, затопля се. Ние сме сложили всички на Веско да му се виждат свитъците. На топло място си доста. Не искат да те мъчат. Не, може да малко мъчат, да те измъчиме, да е нещо по-така, ама не. Така. Я да видим какво е. Скъсаната струна. Скъсаната струна, да. А има един такъв случай, в който... Както свирах Бетовен концерт с цигулка, няма да го забравя това, защото беше... Аз бях млад още, доста млад. И свирих Бетовен концерт за един от първите си пъти. Той е един от най-сложните концерти за цигулка, който има изобщо. Yeah. В Германия беше, на немска сцена. Точно в края вече на концерта, който трае около 40 минути и много сложни неща. Yeah. И точно тогава кодата се нарича това, което е последното, което в произведението идва. Точно там се скъса струна, ми се скъса. Точно в този момент. Още оставаха 2-3 минути от концерта. Какво правиш? И там има едно голямо тути, което се казва в музикален, на музикален език. Това, когато оркестъра свири. Да, когато почва да свири оркестъра без тебе. И в този момент аз отидох при концертмайстора, взех неговата цигулка, дадох му моята. И продължих нататък. И си довърших концерта, без да трябва да сменям струна. За добре, такова нещо не се ли случва все пак? Не често, но не се ли случва и друг път? И ако е в нещо, което нямаш оркестъра в момента, е соло, ако... Трябва да спреш. Така ли се прави? Трябва да спреш, няма как. Няма как, просто трябва да се извиниш, спираш, и да трябва да смениш струна. Случвало ми се и такива моменти съм имал, да. За съжаление. Но този го помня, защото беше точно в момента, в който можеше да стане смяна, се направи смяната и всички го преживяха. Те всички запомниха от този концерт това, че съм скъсал струна и съм го завършил на друга цигулка, а не толкова, може би, че съм свирил този концерт. Всички имаш значение преди публиката или колегите ти се... Да. Помнят го, може би, с това. Добре, виж сега, шегуваш се, няма как да не си спомнят изпълнението ти, но е готино. Отиваме обаче в другия край. Едното, това червеничкото, къде е панела, намирам? Там, дете са седнали. Горе-долу в средата виждам, че е разположено това. Ама и аз не знам къде точно така, е. Така, тук. В средата? Ама в някой от вас ли е? Еми, търси! Мене и Фюли не е със сигурност. Иначе си на правилното място. Така ли? На правилното място си... Аз така като те гледам как гледаш, почвам да се съмнявам. Така. Как да го намеря сега? Не знам. Между другото, аз не се срещам, колеги, къде беше. Да не е в тях. Не, тук е някъде. Малко по-надолу. Е, това не е ли неудобно? Това не е. Няма проблем. Къде? Къде? Не го виждам. Тук на тях да разкажем тази история, да. Добре. На една сцена с Пласид Доминго и Монсерат Кабайе. Е, това е в твоята посока. Къде е било това и кога? Това беше в Монпелие преди много години. Ето, говорихме днес за Монпелие. Монпелие, да. Това е фестивала там, на който големия Емил Чакъров също ме препоръча да отида и да свира като млад талант. Това беше... Колко горе долу беше? Аз бях на 17 години, може би, или на 18, нещо така. Беше страшно. Значи това, което си спомням от този концерт е само, че ей така треперех. В смисъл това... Като свириш на цигулка, като трепериш, ей така, това ми е... Ами така се учиш. Казват мой професор в Лондон, Ифран Иман, ми казваше, че сцената е най-големият учител. Тоест, наистина всичко, което можеш да научиш, най-вече е на сцената.
И едно от тези неща е това, като се срещнеш с такива светила, да, които си ги чувал само, нали, в плочите. А как те също участваха и ти? Да, да, те участваха. Това беше един голям гала концерт, на който имаше и млади таланти, и много утвърдени имена. На Поперата ли беше? Да. Да, съм в тази. Да. И Вайсенберг също беше, Алексис Вайсенберг също участваше. Да. Акустика си спомням. А мисля, че и Пиера Моял. Изобщо имаше жестоки имена. Казали които... си нещо с... Ами аз, момче на някакви невръстни години, отидох да ги поздравя, разбира се, да се запозная. Имаше и след това и вечеря след концерта, на който можехме да общуваме, но... Как се държа? Как общуваш с такива хора? Ми... Да, но те се държаха толкова естествено, че мен тогава разбрах, че тези най-големите светила всъщност са най-естествените и най-нормалните хора за контакт. Да. Наистина ми направиха уникално впечатление. Да. Но наистина... Нещо... Казаха ли ти? Пожелаха ти успех? Успех, да, пожелаха ми успех. Разбира се, но контакт не сме имали в този смисъл, че да сме разговаряли. Не мога да кажа, но наистина докосването до тях... А ти не си изпомниш сигурно, като казваш колко си било. Аз спомна само как... Не знаех как ще изляза. И свирих си го хубаво. Да. Но... А треперенето май не става по-малко. Да, да, да. Беше наистина много... Изключително да бъда там. Това беше за мен едно от нещата, които няма никога да забравя. Наистина, как овладяваш ръцете, как овладяваш гласа, ако ти трепери, като правиш нещо. С много тренировки преди това. Трябва да си много... Значи това трябва да ти е станало подсъзнателно, на подсъзнателно ниво. Затова казвам, че не мога да се раздела с цигулката много дълго време, защото то не е само да го знаеш като музика, а трябва да ти е на подсъзнателно ниво. Без да го мислиш, да можеш да изсвириш тези неща. Това ти иска страшно много повторение. Няколко минути минават така, като в някакъв сън, чак после почваш да усещаш къде си всъщност. Трябва да можеш да го правиш на подсъзнателно ниво. А нататък е... Веско, виждам, колко искаш да не се връщаме на там, защото виждам, че е разположено. Къде? Последното, ето там някъде. Там някъде. Всъщност аз знам къде, защото това е единственото, което аз съм скрила. И ти си го направила да е по-трудно явно. Не, напротив. Просто не стърчи, като всички тук да се виждат. Повечето. Не стърчи. Почвам да търся. Добре, ми сравнително топличко. Не, студенко там, да. Топло. Топло. Не, толкова, да. Много топло. Добре, това беше скрито, наистина, добре. Я да видим сега. Чай сега да видим. Аз мисля, че това е историята, за която намекнах в началото, че ще ни разкажеш, казвайки как стилихва цигулка. Скритата цигулка, това е от детството ми. Това вече наистина от детството ми. Когато аз исках да си играя с моите приятели навън. И на колко? Бил съм някъде на 7-8-9 години, нещо такова. И тогава няколко дни не свирих на цигулка, не исках да свирих на цигулка, за да си играя с приятелите. И моите родители и баба ми Виолета, на която дължа всъщност това, че свирих на цигулка. Така ли? Да, тя ли е тая, която е настоявала? Да. Тя настояваше да свирим всички на цигулка от семейството. Да, затова и брат ми свири на цигулка, и братовчедите ми, всички сме на цигулари. От началото бяхме. Защо точно цигулката е избрала тя? Много харесваш този инструмент и казваш, че това е най-красивият инструмент, което за мен също е така. Да. Сега вече. Да. Но те решиха с майка ми и с баща ми, решиха да ми скрият цигулката, за да видят дали аз някога ще я потърся. Да. Тоест, дали аз наистина искам да свирам на този инструмент. Дете, на 7-8 месеца да тича да играеш, ще търси цигулката, И аз 1-2 дни така си поиграх и толкова се радвах, че... Не те занимават с нищо. Супер, никой не ме занимава с цигулка. Мога да си играя с всички деца. И в един момент се сетих обаче за цигулката, че не я виждам. Няма я в полезрението. Да. И почнах да питам къде ми е цигулката. И те ми казаха, ми ти не свириш на цигулката, тук минаха едни хора, ние не продадохме, нали, няма нужда да свириш. И тогава един ревка започна. Много плаках. Върнаха ми я след това, разбира се, тя не беше продадена. Да. Но няма да забравя това, защото наистина тогава разбрах, че на практика аз наистина искам да... А бях много малък. И сега явно сте така. Няколко дни, като се разделиш с нея. Да. Ти сте били цяла къща с музиканти, пълна. В кой квартал живееше? В ЖК Дружба. ЖК Дружба. Как гледаха съседите? Музикантския шумовикаме, Юка. Как гледаха съседите, защото и родителите ти, брат ти, всички...
Аз мисля, че ги побърквахме от свирене тия хора. Кой да какво свириш? Ти и братовчетите ти и брат ти цигулка добре, но родителите ти? Майка ми на виола, баща ми на кларинет и ние двамата с брат ми на цигулки. И това нещо се въртеше през целия ден. И тия хора, милите, още ни помнат. Блок 88. А то от другата страна на шосето. Да, където от страната на... Как да кажа? Аз бях в интернационалния за 3 години. От оная страна. Ама ти тогава не си им пял още. Не, свирих на гитара. Което да. Не, ние истина имаме съседи. Обаче имам съседски деца, които сега се намерихме чрез социалните мрежи. Да. И те ни помнат с това, че сме им свирили на тях. Аз съм го забрал от това. Да. Те са ни карали, може ли да ми свириш мелодията от Еди, кое си детско предаване? Ти... И аз свира, или брат ми свири. И така, още ги помна тия. Веско Панделев свири мелодия от детско. И ето ми свири. Поздравявам ги от този ефир, тия всичките наши съседи. Поздравяваме ги и ние. Аз ти благодаря, Веско, да. И те поздравявам за всичко, което правиш. Само последно да поканим зрители. На първото нещо, на което могат да те видят българската публика, на какво ги каним? Значи на 20 септември сме в Плевен. Искате ли да идем до Плевен? Да! Заповядайте. Заповядайте всички в Плевен. Да. На 24 септември в София, в зала България, и на 25 в Добрич, годишните времена на Вивалди и Пиецола. Прекрасно. Веско, благодаря ти. И аз много до благодаря. Нови срещи. Много ти благодаря. Аз много. И всички ви благодаря на вас. Окей, още видим една реклама и да те разпитаме за това, за което ми каза. Locks the heart and souls of you.